Сонара откачи 7 метра показва. 25 метра сме, той показва 7 метра. Въдиците. А той им къв си въдец, бе, браво. Сома ще показваш ли? Не. Дигни го, бе. Дигни го сомът, сумето. Дигни само да се види. Да не казват пак, че сме капо. Аре, дигай го по-бързо да гаса, бе. Айде, фърли го. Да не казват, че пак сме капо. Да, то маломерно. Циганията. Пребати са челника. Ай, гледай това, че имаш риба.